Съботен влог от първата тренировка по трасето на Витоша. Видяхте черната Мая, а това е хъркащата Шери и разбира се шумната Мая. Време е за кафе. И електроличе, разбира се. Хайде, Филипс! Когато се става толкова рано, всичко е готово от вечерта. Това е закуската. Овесени ядки, чия банан. Да видим данните на Корус. Като разбира се, разчитам най-вече на усещането и на себе си. Ставам на ръкавиците за крака. И да, не съм снимал от отдавна, качвам рядко. Ама, защото няма какво толкова да показвам всеки път. Тренировки са ясни, целите и те. И така. А днес ще ви направя част от първото бягане по Витоша 100. Айде, малко мокро. Времето е топ за бягане. Не знам колко се чува. Чакам чичица да дойде да ме вземе. Приготвил съм кафенцето. Дрехи за след бягането, защото трябва да работим. И така. Мисля, че ще е по-студено, за да издържа. Ама то е топ. Меко. Така че... А и по Софето знам от Митака, че не вали. Не е валял. Днеска е перфектният ден за една перфектна тренировка. Да видим. Качихме се на Цецо бараката. Много компютри има. Музиката е на 6. Музиката е надъхваща. Ама за какво не се знае. Ще да го избъчим, ще видим. Митака Кутев от тех до тук загре и ние го секляхме. Сега телефонът е в режим рестарт. Геде Бог харесва този клип. Едно спиране за ВЦ няма стигане. Трябваше до старата на Богяна 5 км за разгреване. Аз предобих. Не стигаме. Време е да сваляме ветровката, защото е мръсен топ времето. Да. Вода. Това е екипировката за Витоша 100. И сега ще я тествам. Малко мръсна жена. Перфект. Тук и другите. Симулираме ли? Коруси, морси. Айде, не остана! Лекичко. 6.30. Времето е мръсен топ. Сега ще ги пуснем да ни минат нарочно, че са много бързи. Кутевя. Нямаш душ да лаш. Скъсахме ги!
Много добро темпо. Добре се движиме. Посещам, че ще стане тренировка. Навлизаме в лютеницата. Ама така е в началото. Ей, сиди си газ. Предстои да налеме вода, да измъчиме до тихия кът и газ. Добро утро! Най-големия минус е към два телефона. Така е, кога търсиш, работиш. Това ли беше почивката за днешното бягане, май? Да, добре. Добре. От тук нагоре вече... Няма къде да се спира. Имаш 45-ица! Време е да се потопим в приказката на Витоша планина. Почти 12 км от нашия старт и 7 от старта на Витоша 100. Час и 20 минути. Към 500 д. Нещо такова. И вече на тихия кът. Първото страшно мина. Чакай, Цецко. Ето го. Да разпуснем малко са напрежението. Мина спускането след тихия кът. Много приятно, бегаемо и кално. Толкова кално чаках, ама нищо страшно. Не знам къде съм момче. Трак, като не ти е познато за по-сигурно. Сега ще ме настигнат. Снимам, тъкмо, тръгнах да вада телефона, да снимам тук как залетах. Много добре си върви трасето. Обаче тук, що ми се обадиха да връщам. Това било Марчаево долу. Днес плана е до тук. И се връщаме. От нашия си старт. До тук 21 км. 15 от старта. На Витоша 100, да. А от нашия са 21. Сега до Княжево и лево към Овче купел. Връщам се наобратно. Добре, ръца ми. Може би този месец ще направим едно нощно. Ще видим. Ето ги. Нали връщаме, бе? А? Не, още 10 км надолу. Връщаме ли? Да. Тук чешма нямаше нека. Нема. Оттатък коня бив. Благодаря. Аз мисля, че оттам сме тръгнали. Добре. Казали му за нощното? Не. Ще ти кажем сега. О. Разбира се, одеве успях тук да се наджапам. Оп. Сега минах успешно. Много добро бягане днеска, много съм доволен. Ама има още доста. Дано да съм така доволен и накрая.
Абе, няма още доста. Перфектно. Днеска имаше от всичко. Чакай се объркам. Хладно, такова мрачно, гъста мъгла, студено, лек ветрец, доста слънце, изпече по едно време. Сега в момента вали. Засили го и го спре едно лекичко такова. Перфектното разхлаждане. Перфектна ден за перфектната тренировка. Отново съм с малко сън, ама нормално това. Като се става в 5, колко да спиш. Няма как повече от 6 часа. След 25 км реших да видим колко струвам. Напънах един сегмент от вода нагоре. Знам, че го има сегмента, но откъде почваше до къде не съм сигурен. Обаче след 25-6 км реших, както казах, да видя колко струвам. Сега ще кача тук резултата. Това е мъка. На прибиране отклонихме. Официално 30 км. Много добра тренировчица. Екскурзовода в момента работи по телефона. Някъде, сега съм в Горна баня. Ева там слезнах. Чакам и така и Цецо, че не знам пътя. И така. Тук и жит. Всичко почна добре. Продължава да върви добре. Надявам се да свърши добре. Това е. Метростанция Мизия. Мисля, че беше. Митака има още километър и нещо 2 до вкъщи. Ние имаме още 50 метра до колата. Разтягаме. Защото един е с виснали пешаци, друг са го стегнали. Супер тренировка. Кутевя! Айде да се разделяме и още малко от колата и това е. Ти кажа, бе, я се доправя и... Протеинче бананче. Преобличаме се и отиваме на басейн.